войвода. Стефан изпрати писмо с Волов, са отишли в Румъния, са взели чети. Трябва да купим пушки, чизми, калпаци и лъвчета. Проблема е, че нямаме грошове. Ето къде ще намеря. Мислим, че влизам може да краднем от това бъде. Добре. Айде да ходим. Добър ден. Здравейте. Всичко колко струва? Добре. Някакви грошове, как взимаш те си? Пазваш. Добре. Ти? Чакай. Ще се отваря. Дай камък. Няма! Имате. Какво толкова споръста е? И друг път султана да не ви праща такива малумни, такива малумни черти, маймуни. Али, стани. Стани, Али. Трябва да се отегнем. Стой. Стой тук. Али. Ще видяте. Мамите им! Маймуните. Али! Как ни издадоха? Ние търговец ни издал, сигурно. И моя бакалия се Това може и такова. Ще види някой друг лет да не на Стефан. Не съм За да си подготвил малко риба. Сега знам, че не го правя. И маля ми ще не разпилите. Чинчи, да не още не. Али, как си? По-добър. Защото ще има отмъщение. Слушай плана. Ти с меча отиваш и нападаш, аз с пушката ударя, ще ти изстрелям. Отмъщението ще бъде наше. Жаден ли си? Да, много жаден. Направо бих изпил цяла една ракия. Там той от тебе какво е, бе? Казано. Нищо. И то става. Че нали. Дай малко. Ба ти по-направо, чето е мале, че съм по-тип. Дай да отим в уния храст. Да отиваме. Дай танцуем нещо. О, че остана. Са напика куче. Бе, си пистолета! Че си глупа проста коза. Майка ти откача, бе. Нищо чух да се причуе! Няма да те еба, стига си викам на поляната си, бе. Ено! Чакай, спри! Али,